Сняг на облаци се вдига, дядо Коледа пристига, златна хубава шейна, чак от стара планина. Зън, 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 звънци звънят и сладък сън децата спят, но да знаят той, що носи, ще наскачат голи боси и ще дигат шум до безкрай. Дай на мене, дядо, дай на мене кукла, настоян топка или барабан. Златата иде дядо мраз, турбата, пълна с играчки тя и като илия неща. Името маймунка иска за това нещатия. Маймунката надлича от голямата турба. Весела Коледа, в песни пея му сърце, Коледата е желана и дали ще ми ходи. Не дошла си Коледата, почва тя, весел празник е за нас, ще пеем до заклас. На голямата рука грее сребърна звезда, снежинките танцуват, искат да се налудуват. А на бялата пътечка зън се чува на шеня. Вижте, дядо Коледа пристига с голямата пътечка. Мой Коледо, мой Коледо, напея ли, Коледа ли, песна пея, Бога хвала. Дай ни Боже, помогни ни да се роди златно жито, по полето да се лее буйно вино, да е сита годината, да са здрави дечинята, тебе пое дома гине, Бога хвали, Бога слави, тебе пое дома гине, Бога хвали, Бога слави. Мамо! Мамо! Къде си? Тук съм, сине. Добре е, мамо. Тази втората задача, пусна да остане, не ще ми влезе и това си. Много съм се отпуснала с тебе, мамо, но пак ще те стегна. Я виж кое е време. 7 часа е, 7 я. От 4 часа съм ти дал тези задачи и само една си решила. На какво прилича това? На нещо не прилича, сине, но какво да правя? Много се е променила тази математика от времето, с което аз съм учила. Развива се, да, няма да стои на едно място. Затова съм ти дала помощна литература да си освежи знанията. Освежавам ги, сине, но все да мога да ги освежа както трябва. Добре, да видим как е това радио. Како? Како? Къде си? Тук съм, Иляна, и идвам. Какво е това? Слон, разбира се. Не можах да го издокарам така художествено, но пак се го бива. И како се покажа жив списък? Хвърли този слон и не нарисувай друг животни. Какво да си нарисувам други животни в цирка? Не съм виждала. Ами нарисувай ми жираф. Не, жираф не мога. Съвсем ще се изложа. Ами какво можеш тогава? Мога маймуна, например. Ами тогава сядай ми нарисувай една маймуна. Няма да видим Габи какво е намислила. Габи! Габи! Къде си? Идва, Милане. Ето, не можа да се получи много добре. Огледалката не се получи. Иначе седалката си е добре. Нищо не се е получило. Нито седалката, нито огледалката. Не. Седалката си е добре. Само огледалката е малко крива, но от самолет не се вижда. Седни тогава да видим. Ето, виж само как му се сяда. Нищо не се е получило. Лошо седнах, за това се щупи, иначе си беше добре.
се върна в командировка, че имаме слаби оценки само заради вас. Аз ви давам 5 минути, за да се разсеете малко. Ей, вижте колко е добър, даже и почивка ни даде. Аули, искам да ми доведеш бойната за период от 7, 8 и 10 стая. Ще ти дам един въпрос. Искам да ми отговориш. Колко е 1 плюс 1? 1 плюс 1. Колко е 1 плюс 1? Доктор, ние се сгодяваме. Браво, момче, рано се питат. Искам да ми кажеш колко е 1 плюс 1. Какво? 1 плюс 1. Синя! Синя! И си още по 2 години ще останеш. Ами ти, карамфилчо. Искам да ми кажеш колко е 1 плюс 1. 1 плюс 1. Да.